Прекъсвам Йордан Цонев, за да чуем лидера на движението. В диалог с много отговорност към проблемите на хората и на държавата и с много акъл и разум. Ако сме искрени в целите си, че трябва да преодолеем политическата криза, за да се преодолеят другите кризи, мисля, че сме длъжни да намерим формулата за редовен кабинет. Благодаря ви. Минава ли тази формула за редовен кабинет като през първи приоритет искане за преждевременно отстраняване на господин Гешев? Ние вчера обявихме нашата позиция, че според нас това е една добра идея на база на трупаното напрежение в обществото. Така че този въпрос не би било редно да е пречка за постигане на по-важната тема за последните години, а именно изход от политическата криза и съставяне на редовен кабинет. Съставянето на редовен кабинет върви ли към положителна насока? Да, току-що казах, че в тази ситуация трябва да следваме естествения... Връщаме се обратно към студиото.